И да, здравейте хора в едно видео. Тук сме с ето го. Това е този гост, Боби 246, и предлагам да започнем с как въртим Divine Spin. Да, ето краде. Да, хора, това е нещо, което успях да взема от Early Bird и съм го запазил да го отворим сега. Я направо отвари. О, даже фюза му е готов. Да видим. Ей, това може да си го запалиш. Предлагам ти преди да отканеш този Secret Lucky Block и аз да отворя моя хард. Между другото хора, сега спала Divine Brain Rot и нищо не взех. Уникално просто. Кради един Secret, добре, знаеш какво? Направо ти го отвари и трябва да тествам и трейд машината. Ще купа този свинина бомбардир, за да ти го дам. Добре, отвари. Туалет. Какво ще се падне? Ей! Нищо. Добре. Отварям сега аз. Няма мога да отворя фюза. Да, ама гледай сега ми се падна. Нищо. Да, хора, завърнахме се и ни се падна Spinny Honey. В момента го трейдваме 212 милиона. Да, малко просто ще имаме проблеми с силото, пак не спра музиката. И сега ще трейдем този Spinny Honey, понеже... после на края на видеото можем да ви покажем какво имаме в базата. Нали така, Доки БГ. Принцип хора, би било по-интересно, ако снимаме тези във вторник, които са така от юзделата, защото това най-верно играете всички, нали, които играете с тези времена, но все пак. Omega My Trades, спам... Не! Честито. Не мога да кажа аз. 212, значи строли и хубаво 220 милиона, окей. Добре, хора, направо сега ще се качиме с Доки БГ, с Северно Корееца и започваме от тук. Има един Хориджини Буми и едно Мариачи, които сме ги запали, защото са редки, те не ги гледайте, тия са траш. И се качаме в редкия горен етаж, това е Лос Нуа Махотспоситос, Мегатито, Спини Хами, Кюпитера просто прави малко пари, Лоски съдили си е тук вече. Не, това не го гледайте, Ето това е рядко. Чакай, къде ти е сокова? Вече не е на този етаж. Да, хора, ето това е спагети туалетито и това е лава дорито спинито, което разбира се Боби го взе. Да, за мен остана нищо, но сега ще отидем и моята база. Ето го е сока, бе! Само ме бият някакви неща, човек. Знаеш какво, ще взема този Rainbow чимпанзини бананини и ще ти го трейдна, защото може да ти трае на тебе. Добре, ти отвори ли си Divine Spin? Аз мисля да го отворя и да ми се пали ни Secret Lucky Block с Divine Mutation. Почти. Lucky Block. Добре, дай си ги раздейм, Lucky Block. Ей! Всичко взима. Ти върткаш там неща и аз вземам. Taco Block, Lost Taco Box, Lost Lucky Box and Admin Box. And Admin Box. Lucky Block. Добре, хвана ги бабългъма. Супер, за мен остане нещо хубаво. Добре, стой докато тия бокчета, дай да видим какво става с треда, че треем с кореец. Прави ми кореец. Аз видях някакво ново. Не, чакай, не такова. Добре, заповядай. Lucky Block. Los Lucky Blocks. Какво ми дават? Los Lucky Blocks. Хора, ще кога повечето добре, май това. Чакай, аз искам да ти даме тези неща. Добре, ready. Already in order, what do you mean? Добре, това искам да ти дам също тортогинито. Това пред тебе бачка ли? Ready. Ето, трябва да изчакаш времето да се махне. Да свърши. Арабате. Accept. Хора, направихме трейд. Просто ида в моята база, супер, но ще ги продам. Благодаря иначе за подарък. Чай са, значи хора, предлагам ти да пускаме някакъв... Имаше някакви 6 неща от... Добре, пада ми се Black Hole Gold, това отива фюз. Не ми се паднаха 6 неща, обърках се, имаше някакви нови 6 неща. Абе, ей! Я да взема нещо тя.
Взимай един или дун. Не? Хайде, взимай, какво го правя, хора? Here it comes. Хора, надявам се виждам добре, защото директно го пусна, за да не бава време, защото... За самеца. И май ми останаха най-хубавите. Да видим. Е, тук вече усещам аурата, by the way. Не! Брат, има някакви лос мариачи си, не знам какви са. Да, хора, докато чакаме сами да пусна нещо хубаво. О, пуснат Divine Heart Lucky Block. Divine? Взимай. Така, хора, вижте. Имаме едно Багурен Тегуру. Имаме един Грейпас. Подход, Спот и Тум Сахур, тук са тъпите освен Багуру. Имаме Есок, Лос Номахос посетил Чикретера, Лагранде, Лос 6-7, две Багурот и едни Лос Чикретерас, които трябваше да ги... Ние просто ги пуснахме, защото имахме Чикретерите и искаме да направим... Лос Трелитос ли каза? О, бой, можем да пробваме да направим онова Лос Sweet Hearts, онова, което можем да го направим, можем да пробваме за него. Трябваше ни Лос Трелитос, сега Трелитос си още нещо. Добре, купувай. Los Tralaleritos. Добре, но ще ти дам Black Hole Gold и това. Чай са, какво трябва ще ти дам? Black Hole Gold и един... Две неща ми трябва. О. Сами си пусна баста, добре хора. Надявам се да има някакви секрети. Ами добре, ако искаш да ми админ Lucky Block, аз по-ще взема такото. Има секрет Lucky Block. Айде, вземи, ако има следващия за мен. Горе има секрети, които... Добре, виж, Боби, вземи секретите, за да мога да пускаме фил с тях, за да взимаме, примерно, някакви, които да можем да ги таковаме за пари, да ги тренираме за пари, защото без да няма какво правим. Хора, пишете долу в коментарите дали ходите в това EOTM, защото ние не сме ходили от много време в това. Това е пълно е копиралат играта от това Escape Tsunami for Mamacitas. Добре, що молят Lucky Block, взима и ти. Чай, моля само да взема едни лос блокове. Lucky Block. Защото там имаше лос мариачи. Ще взема един админ, защото нямам админ. Ще взема един лос админ и за другите ти ги оставам. Аз ще пора това. Така хора, завърнахме се и добре. Do you like Divine? Окей. Не чак толкова много. Отварям. Отваряй. Spiny Hammy. О, пак ли? Пак спинихан. Добре, чай. Купувай ги то път по-рано? Spiny Hammy. Чай ти си пусна фюз, man. Spiny Hammy. С два дуа, бизонтето и... не. Дудо, бизонте, самите още. Ооо, оцеля. Нищо не му дава, аз ще имам. Мара хора, тия... Това е много гаден. Ау, супер, оцели го. 102, това е хубаво. О, не. Виж го. Сега просто ме чакам. Spiny Hammy. Добре, ще може ли сега това Spiny Hammy за мен, защото ти вече имаш два. Дай апдейти на чат. Давай апдейт, ние апдейта взимаме не чак нещо. Толкова рядко. Само Spiny Hammy сме вземали, не мога да се изправя, не ми дава. Spiny Hammy. Спинихан. Човек, тук всичко ме бие, бе, брат. Spiny Hammy. О. Фасарите? Оу. Не, рак не идвай. Рак не идвай, би се жена Spiny купувам го. Hammy. Рака идваше към мене. О, чакай, имам още един Spin Divine. Spin Divine. Пари. Чеклетера, би чеклетера. Не, рано го дава пари, за сега просто мога да използваме за пари, ама и чакай да мине до тук. Направо мога да трейдаме и Lucky не. Block. Spiny Hammy. Чакай, защо? О, даде доста неща. Не знам, виждам. А Боби идва това. Spiny Hammy. Чакай, купувам го. Chicleteira bicicleteira. Не да оставам ли? Chicleteira Ne. bicicleteira. Spiny Hammy. Spiny Hammy. Давай бързо. Добре, купи ги и аз ще отворя на блокче. Чеклетера да прави 60 милиона, което е по-добре от... Купи ли? Я, може ли виж какво ми се падна?
Абе, хитнете спини хамито, не Spini чиклетера. Hemi. Бой, купи ги. Карло, бате, Карло получих. Идва за мен, идва за мен. Не. Спини хамито прибрали се? Да. Cicleteira bicicleteira. Не, принцип, брат, да оставим. Не искам чиклетера, защото ме мързите. Добре. Не, ако искаш купи си, да, всъщност, да, вземи една чиклетера, защото имам вече една чиклетера, не искам още една. И не, знаеш какво? Просто ще я задържа, брат, остави. Принцип може да направим ритуал. Ей! Ей! За малко ми са do you like the trade machine? Yes, не е зле. Не е зле, защото... Добре, за жалост не получих секрет, който може да ти помогне. Горем! Горем още едно блокче, чакай. Надежда умира последна. Отваряме. Цак. О, има някакъв дебел сайн в админ блока, бе. Да, значи... Оу. Ами, виса. Ти познай фюз. Не, трябва ми още едно нещо. Мога да ти дам тун сахур, без има някакви глутации, мога да му хвърли нещо. Защото принцип тун сахур много не ти вдига машината, направо ще го трейдна, само купи нещо. Добре, за един пренат по-добре, просто купиш. Виж са, ако имаш някакви по-добри, аз мога да пусна с подход спот. И ако имаш примерно някакви кесадийки, някакви такива неща. What? Мога да видиш бренотите как идват от небето. Кой бреноти? На пътеката. Кажи да, хора тук малко. Бързо. Мане на спамове блокчета. И пак ще трябва да вземе тия бренерите. Значи, Divine тако блокове. Тия със сигурност ще ги вземем. Добре, да, че започнем от тук. После вземем, значи, горе-долу ще му вземем цялата база. Добре. Значи, после ти се върни, вземи другото тако, аз взема Divine, защото... Не, всъщност... Да, ще взема аз Divine, защото... Така се чувства малко на късмет. Да, стиска всички. Добре, айде взема и Divine, защото е по-близко, аз ще взема горе, защото... Хора, защото много искам да пуша тия 6 бариерата, които са в тако блока или в лос тако блока или в което е... Вече забравяй в кое е. Кой мога пишете долу в коментарите дали искате още да на стил бариерата и дали искате с DokiBG. Мисля, дори не знам, що ви го казвам, като на всяко едно видео той ще участва в това. Някакъв сигар леки бокс е спавна. Изписал в чата. Лавак. Мога да взем за фюз. Да, по-скоро просто мога пишете в коментарите дали искате такива видеа, защото като цел с него и цъкам. Не и цъкам сам, защото сам ако трябва да... Добре. Искаш ли лаваката да вземеш да пускаш някакъв фюз, защото аз... Или... Не, знаеш какво ще взема просто. Там гръм. Лавака Сатурн за Дормей. Добре, Боби право. Аура фарм. Отварям блокчета. И тук ми се уния 6 ако може. Не, тук това са лоши новите. Получих лоши хуахуаниси. Да. Лоши хуахуаниси. Значи нормалното тако е това хубавото, което искам да ми се пана честе. Ето Леос Мегатитус, най-доброто бих казал аз. Не ми скипне фюза, ти пак И сега. Тук са 6. Сега тук са 6. Леос Мегатитус. Само Гатитус. Не знам какво е. Ето, скипна ми фюза, но пусни снап. Да, като пусне снап тогава аз скачам да отварям още блокчета. Леос тако бокс хора. Ето тук ми се пада Леос Боритус. Леос Мегатитус. И тук вече са 6 между другото. Гледат са. Айде дръпц! Айде дръпц! Кажи айде дръпц! Чакай Не, да! Good girl, bad girl иска да кажа.
Should I snap? Now I good. What do you mean нахуй good? Да, окей. Тук да горе положението. Не, защо само един самец? О? Самец. На къщето дигат. But... Дори половин час само. Да, трагичен. One more sun is base. Alright. Пак не е много добре. Мисля, остават 10 минути да си да ги лока, ще го изчакаме. Окей, самец. Не ми даваш да си оправя базата. Защото сега Айде да трябва има да... Divine Lucky Block. Добре, кажи какво има горе. Lucky Има block. тако Lucky Block-ове. И това ли? Има Rainbow Bizonte. Вземай всичко, ако почне подред от първия дефюз. Нямам повече място и аз не мога да взема нищо. Това е хора, като играете с човек наречен Сками. Всичко ме бие. Всичко. Ще можеш да купиш някакви къси. Аз ги купувам всички. Взимай чо, Цецо има... Lucky block. Lucky block. Ема тук вече може да вземе едно Lucky блокче. Едно блокче ще си вземе. Репейно. Вземи ги останалите. Не е място! Добре, ще ги взема аз. Ето тия бяха последните. Да. Divine Lost Bombitos получих. А? Човече ми лагва. Чули админ блок has Фатини Самини. Да, наистина е Фатини. Не ми хареса самец. Hopefully it helps with all the scammers. Сами, къде ме е кетопат? If you guys like training, we might add it с but take it easy. Хора, правиме тур на месеца. Тук ми се пада Типитакус. Лос Типитакус на мой... Това е на мой любим брейн, между другото. Какво мога да си взема? Аз вярвам, че си напълних базата с пипи килите, бате. Затова нямах място. Може би само Маркендес. Хора, като за финал това ме е горния етаж в момента. Не е бат. Помня само с чикеретейри. Значи изписа и го махна самеца. Нещо от блоковете или е дръпц. Аре, идвам! Спин, хора, спин! Не бе! Милиони сем. Добре, бате, някакво секрет, че ще даваш и... Чай, не, Lost Ritos да ги запаза, нали? Lost Ritos ще ги запаза, защото, нали, Боби, нали, помниш при фестив блоковете, че пускаше някой път преди пак и пускаше няколко блокчета. Просто тогава ще го направим. Само фюза да ми скипнеш. Сами фюза да ми скипнеш. Сками! О, Divine Spinner. Сами фюза. Бой, пиши скип фюз. Кипам ти те. Добре, пуснал съм си фюз, сето и Lost Ritos, хора, запазваме и после нещо можем да минем до Цунамито, шо не сме влизали да им нещо постава там. Върткаме спинването, първото спинче между другото ще получа ръката. Къде е? Второто спинче. Тук ще са пари. Ето 17 милиона. И сега блокчето. Пак пари. Пак парите. 17 милиона не е лошо, ама вижте ми парите, аз имам 500 трилиона. Ако седа на фарма, може да рибъртна с грейпа с медуси, ама... Като е мързи. Ба, самецо няма да изкипне таймера. Час, колко ръбък си имам? Не знам колко имам, дори да им за скип фус, няма ги дам за скип фус. Да, фус.
хора, тук сме с кореница и е време да отворим Secret Lucky блока. Да, хора, сега е перфектният момент да се абонирате за нашия канал и да лайквате, за да ми се падне на Secret. Ако се падне туртуини, ще ви го раздам. Ако е на Secret, ще остане за мен. Ако е подход с почва, да подаря на Боби. Нека да видим. Сега на Secret, за да остане за мен. Все пак играта му обича. Айде бе! Айде бе! О, добре хора, много се изкефи, не знам защо като е сътрудничам толкова много добре. Но аз предчувствах, че е май момент. Че днес ще ми се пада нещо за това. Тангрън. Взимам си сочето. Малко тъпичко, че не беше някоя туалетна, ама той на тебе е тъпичко, защото гордо е общо. Но сега е сочето, ще го качим ето тук. Някакъв Никомеро иска да тръгне. Знаеш какво? Акцепт. Никомеро, предлагай, братленка. Хора, тръгвам с някакъв рандом, не знам какъв е. Какво ще ми дадеш, Никомеро? Лоши Хуанинис. Окей, Лоши Хуанинис, значи за Лоши Хуанинис не става нищо. За Лоши Хуанинис мога да ти дам... Трупц, мога да ти дам... Дърти. Това го предлагай на кореец. Това е там по тия оферти. Еми, като сега хора, да, сега това беше от тази надбилса, сега ще отидем да видим какво случва при цунамито. Оу, какво има тук? Това са тия просто. Ами хора, сега ще стигнем набързо до края, защото не сме стигали от много време. Ама като ви казвам много време, не си от много време не сме стигали, защото не сме играли цунамито доста време. Какво? Ей! Не бе! Не бе! Умрах. Диамант. Хора, наша си стигна, а мене ме уби веднъж и повече не можа да стигна дори до преди където бях. Абе, колко време до това най-хубавото? 11 минути. Ами не, хора, принципно можем да чакаме 11 минути, но разбира се няма да записвам, защото няма пари, защото през 11 минути. Но честно ти кажа, според мен дори да седим ще получиме джоб са хора. Смисъл ще получим нещо, което мога да пуснеш реално на Филс. Според тебе да изчакваме. Не. Да, хора, това е също, което аз иска да кажа. Да, хора, няма с това видео да ви хареса, абонирайте се за канала, лайквайте и ще се видим в някое друго видео. Бобка, нещо за последни думи да кажеш, Топки с косми.